Добър ден, колеги! Ще ви запозная с един клиничен случай, който мисля, че често се среща в нашата практика. Един мой пациент, 56 годишен човек, разбира се, с слаба компенсирана хипертония, който се лекува с антихипертензивни лекарства, взимани в малки количества, и е поставил под контрол своето кръвно налягане. Други съпътстващи заболявания той няма. Разбира се, той е доста образован човек и есента на 23-та година се вакцинира в нормалните срокове. През октомври месец се вакцинира срещу сезонен грип. Слава Богу, вакцината тази година действа доста добре на циркулиращите варианти. Единият факт, това е защото бяха променени част от вакциналните щамове, които се използват във ваксините. Този човек беше вакциниран с ваксината, беше провел, което е най-важното, разговора с личния си лекар, абе, ако случайно заболея и прочее. Личният лекар, доста културен човек, беше направил така, че му беше предписал, тъй като човек е 56 годишен в сравнително още добро състояние, не профилактично да взима антивирусни лекарства, а така да направи, че в себе си да има вкъщи, беше му изписал рецепта за ремантадин, да има за проява на заболяването. Това според мен е най-правилното, защото ако този 56 годишен човек, който има 50% вероятност да заболее от лек грип, да го прекара леко, да няма нужда от кислородотерапия и болнично лечение, но когато се влуши неговото състояние, най-хубавото е той да се обади по телефона на личния си лекар. Той веднага отговаря на позваняването му преди около 2 седмици. Човека, връщайки се от работа, в 5 часа усеща тръпки по тялото и като образован човек мери своята температура 38,7 градуса. В рамките на следващия половин час този човек получава, усеща болки по мускулите, усеща болки в гръбначния стълб и чувства едно дразнене в гърлото. Болка в гърлото, веднага първата му реакция е: аз да не съм хванал коронавирус. Но болките в мускулите и ставите се увеличават. Този човек ляга на легло, температурата е доста висока, покачва се до 39 градуса. И той прави най-правилното, набира по телефона личния си лекар и казва: така и така, имам болки по мускулите, много ме дразни светлината. Като си свия силно очите, имам болка в очните ябълки. Освен това, се яви последните часове една болезнена кашлица, обаче не изкарвам храчки. Лекарът веднага му казва: нали ти предписах ремантадин, започвай курса на лечение с този антивирусен продукт, но имай предвид, че не бива да взимаш парацетамол. Когато изписваме ремантадин, колеги, трябва да имаме предвид, че той не трябва да се комбинира с парацетамол. Тъй като по пример на британската медицина, ние имаме една свърхупотреба на парацетамол, като антипиретик, трябва да имаме предвид, че при ремантадина комбинацията е противопоказана. Именно затова съвета ми е, като предписвайки ремантадин, да предписвате някакъв ибупрофен или долорен 400 мг след 3 или 4 часа да се повтори, защото възрастен човек с една температура от 39 градуса сериозно натоварва неговата сърдечно-съдова система. Именно така този пациент започна купения предварително ремантадин. На другата сутрин продължи терапията с ремантадин
И на втория ден от започването на терапията, но подчертавам, терапията беше започнала в момента на проявата на клиниката на грипа. На втория ден той беше напълно здрав и ви уверявам, че този човек, когато няма температура, когато е започнал на време антивирусното лекарство, той вече престава да заразява околните. Това е един пример на пациент, който много добре беше постъпил, заинтересован за собственото си здраве и за здравите на околните. За съжаление, повечето пациенти не са така. За съжаление, повечето пациенти няма да ви се обадят по телефона, не са провели с вас разговор дали да се вакцинират, дали да си вземат профилактично антивирусно лекарство или да го имат под ръка вкъщи, изписано с рецепта. А повечето пациенти в момента, когато дигне температура, чака да му мине, чака да кашлицата, която е болезнена и непродуктивна, да му мине това обикновено на втория, третия, четвъртия ден, защото обикновено работещия активен човек се заболява края на седмицата. Той чака да дойде понеделника, за да тръгне по консултации и да тръгне да си търси лекарство. Именно тази недобра практика опитвайте да я копирате предварително с разговори, да им обяснявате, ако искат да са здрави те и семействата им, или ако се разболеят, какво да предприемат, за да бъдат бързо здрави, е много важно. Именно за това ви благодаря, че ми изслушвате.